Здравейте, хора, аз съм Куско, FD Куско си тая. И да, това е влог. 11 декември. Да, Daily Vlog остава. Това ще бъде Day 2. И днеска като цялото време мина. Дърпах се с едно малко лапи. Добре, не беше малко, беше колкото мене и всъщност нищо не стана. Само се написухме, но как си де. И да, сега този влог ще говорим за популярността. Така, популярност. Нещо, което много хора искат да имат. Примерно да вземем Рей Уилям Джонсън, той пък 2 милиарда гледания на видеота, докато аз само за 2 дена съм събрал 50 гледания и 2 абонамента. Те не знам. Шейн Доусън, мисълните също са популярни. Това е да си популярен, трябва да си много упорит постоянен. Емил Николов и той е популярен, ама след българите, разбира се. Лично той е моя най-любим влогър. Да, Рей Уилям Джонсън също, но не ме кефи. Той не ме кефи и да. Сигурна съм, че ако Емил Николов почне да прави Daily Vlog, ще бъде яко, но все пак той е заед човек и не може. Той има личен живот, не като мене без никакви приятели, да няма кой да излиза и такива работи. Единственото интересно нещо в целия ден е да прави влогове, но да се върнем към популярността. Това е една велика сила, имам предвид. Можеш, ако някой, примерно, какъв пример да дам, примерно някой с бите и ти кажеш в този влог, където може милиони хора го гледат, че той е някакъв пълен простак. Да. И те всичко се обръща срещу него и така. Аз съм събрал 2 абонамента и 50 показвания, гледайте! Само 2 дена правя. Ето една снимка. Първи, втори, трети, давай. И няма да слушам още влога, задайте въпроси за Куско говори, ако искате дайте и тема, по която да говоря. Имам предвид, ще ми бъде по-интересно за тема да ви кажа. Да, ако се питате кой е Майнкрафт Конкър, това е един мой приятел, той прави клипове на Майнкрафт, макар че геймърството вече много хора почнаха да снимат клипове. Влогърството е нещо малко по-оригинално, макар че той има 98 покания и 8 абонамента. Искам да го надмина, ама все пак аз имам, не знам, половината му показвания, а съм почнал да правя клипове само от 2 дена. И ми стават още 6 абонамента за съизравясни. Представете ли си? Много яко, нали? Сега, че той повече ни казва, не иска, че той да пусне така. Всъщност Майнкрафт Конкър е от мой подател, от моя клас. И ние с него сме добри приятели, но за съжаление сега е болен. А скоро и аз мога да бъда. Всъщност той не ми е точно приятел. Не ми е приятел всъщност. Защото сега си спомням, че се карахме преди, т.е. миналата учебна година, но ако искате ми гледайте видео, там не ме
нерви. Които не съм сигурен, че ви харесват. Да. И това е за влога. Искаш ми се да снимам повече влога, защото напоследък супер много се надъхах. Да. Получих един фан мейл. Макар че не беше точно фан мейл, защото ми казваше за някаква програма, къде да имам повече вюсове и нещо като чит или гличи, аз не знам какво точно е. Ще правим фейрплей, имам пред не фейрплей на Дриско. Те, които са харесвали Криско, да не се обиждат, просто не е много смешно да викам Криско, ако гледаш това видео. Ти да не ме убивай! Абе, ако искаш ме убивай, без ти живота ми ще свърши. И ще почна нов, ако ще това истина, но как се да е. Да, надявам се, ми харесват клиповете. Надявам се въобще някой да ви гледа. Но... Какво се прави? Ще ми е нужно постоянство. И тъй като кача някъде около 150-100 клипа и стане. Той без това до края на годината остава... Той сега ще ви кажа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21 дни остава до края на годината. Значи, успя да стигна до Day 21 или не. Day 22 по-скоро, защото нали аз вече направих Day 1. Да, ще бъде яко. И надявам се видеото ви е харесало, сабскрайбвайте, лайквайте. Знам, че трябва да почна да кажем в Vbox, обаче ми се е пребал и не знам защо ми пише, че има някакви шибани проблеми, не знам как да го кача в Vbox от YouTube, защото още просто ми не е доверен. Да, и съм дал линк в Vbox аккаунта. Там няма никакви видеота, скоро ще намерим начин, но скоро. И да, надявам се този влог да ви е харесали. Чао!